Постоянните забележки на останалите съквартиранти по адрес на просташкото поведение на Веселин тормозят Ели още от влизането и в къщата на Биг Брадър. Зад демонстративното и раздразнение обаче се крие нещо много по-дълбоко. Страха на една жена, че може никога да не научи какво е да знаеш отговора на въпроса «Щастлива ли си?». Значи имах връзка с един човек, който беше 13 години по-голям от мен. Може би най-големия изрод целия град в Пловдив. Абсолютен непокискам всичко, отвратително пиянство, тормоз и загубината на 20 години, като се хвана с този човек и се случиха доста неприятни неща в продължение на 5 години. И бях като някакъв затворник. И така, удряна съм, бита съм, посинявана съм, всякаква съм била. Заплашвана, с убийства. И имала съм достатъчно тормоз. Защото като влезеш в този кръг на тормоз, влизаш се едно, че в някакъв аквариум и край, няма излизане, ти не виждаш другите около теб. Тая връзка сама излезнах. Взех си багажът един ден и си тръгнах. И това нещо почва да прави силен. Ели, щастлива ли си, че Веселина мъжът до теб? Принципно да. Принципно да. Но когато е афектиран, той колкото е да е спокоен, муден или както и там флегматичен човек, става като звяр. Това ми е пределно ясно. Познавам го достатъчно добре. Ели, удрена ли си от Веселин? Да. Блъскани в стена, 2-3 ритника, това е. Без някакви такива боксерски умения, не е прилагал определено. Но за да се освободи от мен, защото аз съм като хиена, когато се е досъп също, трябваше да ме блъсна няколко пъти в няколко стени. Не изтърпявам такива работи. Презирам мъже, които тормозят жените си. Не мисля, че ако това нещо, примерно, се повтори някой път, аз ще продължа да живея с него, например. Защото съм била достатъчно тормозна, за да очаквам пак да ми се случат такива работи. Имаш ли отговор на въпроса, защо живееш този мъж? Аз го обичам, бе, човек. Какво дяли? Естествено, че имам отговор. Ели, сега щастлива жена ли си? Абе, сега си задавам този въпрос, защото принципно погледнато трябва да съм щастлива. Че съм жива, че съм здрава, че имам две деца, защото много хора това нещо го няма. Обаче от друга гледна точка има много неща, които не ми се допълват. Примерно, не е това, което аз съм очаквала от живота да получи. Какво очакваш да се случи с живота ти? Нищо не очаквам да се случи. Просто той е толкова смотано протекал, че не съм очаквала нищо. Очаквала съм, може би, само хубави работи да ми се случват, както на всеки му се иска. Обаче, не винаги става така. Защо се разстрои? Защото съм момент на какво да направя. Защото като си помисля какви неща са ми се случвали, какво съм преживявала, не става гадно. Какво би те направило щастлива жена? Значи първо